Real Wobbler, the natural way of fishing. Айде, супер, нагласи носочку, трябва да дойда точно там, където си ти. Да. Чакай да ти махна това, да не ти пречи. Не пречи, не пречи, нищо не пречи. Добре. Не дай да пипаш нищо. Добре. Виж къде е фърлих. Идеално е, точно там ще излезе. А, добре. Още по-навътре. Добре. И сега ще пробвам по-навътре да покарам. А, Цице, Цице! Хвана се бе! Хвана се, нали? Да! От първия път. От първия път, нали? Браво, дърпай, дърпай. Ще го върчу. Ще го забирам вече. Направо на брега. Дигай го. Хубаво е левриче. Да, ще ти скочи, не мавай. Държи го здраво. Държи го, да. Дай се навътре. Навътре. Ай, ти готова. Пусни сега воблера. Пусни воблера и клещите. Аз съм фани рибата. Хубаво. Смачкай тия бубли. Надолу, с другата ръка. Айде де? Етка. А, така. Със стисни го здраво. Сега ще му ухата. Айде сега към водата. Айде обратно. И го задръж, не го пускай веднага. Супер. Браво. Браво на мен.